Кавказци тук влизам аз. Първо искам покажа какво е да си на събитие. Така. Така. Какво е усещането? Усещането е супер готино. Защото знаеш и можеш. И така. От тази страна стана на Алкател. Така. От тук, към приятели, много важен щанд на Теленор. Супер готино. Нали? Когато ще да има виртуална реалност, супер готино е, когато си на събитие. Така е. Сега сме мощни. Така ще покажем. Ай, какво е тук. Така сме на когато си на събитие. Ой, не скъпи, е трепено. Добре. Сега сме мощни. Погледнете само. Сещане за гейминг. Тук е много яко. Това си на събитие. Е, тук е мака и страхотен фен на гейминга. Здравей, приятелю! Здравейте! Как сте? Браво! Какво ще кажете за страхотното събитие? Аз ще спечеля бик. От колко време играете? Айде, пожелавам ви да се скажете супер готино. Знаете кой съм аз? Аз съм Дан 90, супер мега Дан 90 и до там ще се видите. Да, блогър съм. Полагайте така. 351. Аз имам 500. Дай ще видите, приятели. Браво. Ей, да сте живи и здрави. Ще се напием. Браво. Кой искате да поздравите? Аз му нарежда се. Аз му нарежда се. Добре. Поздравяйте се, трябва да тук акцията. Айде, успех. Добре, продължавам с Бога, защото съм мощен. Приятели, искам да знаете, че мощната подкрепа на Нескафе е тук. Голямо настроение е тук. Давай, Нескафе, 3-1. Само моята дама, ето ви. Има ли 3-1? Има ли 3-1? Добре, добре. И Нескафе, 3-1 са тук. Айде, поздрави за тях. Много мощни машинки. Това е когато си на събитие. Добре. Надяваме. Когато си на събитие, се радваш. А да. Когато нормина. Когато си на събитие, трябва да се радваш. Три в едно, но очаквам да рок комбинация. Става и дума за гейминг. Сещане като си на събитие. Само да кажа, приятели, че днес какво ми е любимо от кафе. Пием го 24/7. От сутрин, да, като боже 3-1. Кеф. Благодаря. Ето ви покажа, че съм с кафето. Да се знае, кога си на събитие. Трябва сте мощни. Така е. Така. Така е, днес кафе, защото сме нощни. Нощни като на събитие. Така, да здравей всички фенове на гейминга. Видеш ли, второто събитие. Както каза, тук ще се кефиме, ще се радваме. Както днес, така и утре. Това е готово, като си на събитие. Трябва да се радваш. Това е само. Събитие. Уникално, нали? Любимото ми кафе. Трипено. Така. Тук виждам нещо яко. Много става дума за нещо за виртуално реално. Това е много яко. Сега и то. Сега и то. Занимава се. Това е толкова. Добре. Това е когато си на събитие. А събитието започва точно днеска. Това е усещането, когато си на събитие. Първо правило. Винаги трябва да си много внимателен. Винаги да си точно. Добре. Усещането, когато си на събитие. Усещането е супер яко. Добре. Винаги съм казал, че трябва да пробвам. Дали!
презентация. Як? Давай, покажи камеру. Това е. Здравейте, приятели! Колко сте готини? Е така. Здравейте, приятели! Искам ви поздравя, че следвате си уникални костюми. Супер готини и яки. И да. Също от тия днеска бе 3 в 1. Не очакваме друга комбинация. О, да. Поздравявам ви, много хора си без вас. О, да. Това си на събитие. Трябва да сме мощни. Това е когато сме на събитие.